сега човек. Помниш ли, много пъти прави го за теб. Трудно е от тебе да извадя скалта. Душата ти е тя, избрах го чак сега. На мен ли гръб обръщаш, очи ли нямаш ти? Коя до тебе беше и при сълзите ти? Един неблагодарник, това ли си, кажи? Не искам да си ангел, но човек поне бъди. Нищо, аз за теб не съм. Луд ли си? Аз за теб поела бих куршум. Кой си ти? Не мога да повярвам на това, че твоята ръка стои на спусъка. На мен ли гръб обръщаш, очи ли нямаш ти? Коя до тебе беше и при сълзите ти? Един неблагодарник, това ли си, кажи? Не искам да си ангел, но човек поне бъди. От мене за вас, момичета, за себе си мислете, като